Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Bulgarian ebook before it's gone. Listen to the dialogue with the text on the screen. Еленке, я кажи, ти инсталирала ли си нещо на компютъра? Не съм. Ами защо играта, която винаги играя, не може да стартира? Не знам, Ники. Кой може да знае? Кирил, разбира се. Now you will hear the key vocabulary, followed by the English translation. Казвам. To say. Казвам. Ти. You. Ти. Инсталирам. To install. Инсталирам. Компютър. Computer. Игра. Game. Play. Игра. Играя. To play. Играя. Стартирам. To start. To run. Стартирам. Знам. To know. Знам. Разбира се. Of course. Разбира се. Finally, let's review the dialogue again. See if you can understand more this time. Еленке, я кажи, ти инсталирала ли си нещо на компютъра? Не съм. Ами защо играта, която винаги играя, не може да стартира? Не знам, Ники. Кой може да знае? Кирил, разбира се. This is the end of the lesson. In this lesson, you improved your listening and mastered key vocabulary for everyday life conversation. Keep practicing and move on to the next lesson.